Тогава най-общо говорихме за петте основни социално-економически сценария и техните различни данни в нивата на валежите, на екстремните климатични събития, горещи вълни, равнищата на морското равнище и на ледената покривка. Днешната тема е вторият вебинар и вторият доклад от тази серия, който излезе на 28 февруари. Това е тъй наречения доклад за адаптация или климатични промени 2022, влияние, адаптация и уязвимост. Месец по-късно, на 25 март, беше последната глобална климатична стачка на движението Петъци за бъдеще или Fridays for Future. То беше под надслов People Not Profit, т.е. хората, а не печалбите, трябва да бъдат в сърцето на политиките, така че заедно да изградим една система и един дом, в който да се дават приоритет на хората пред печалбите. По този повод, първата ни дата за днешния вебинар беше именно 25 март, като своеобразен начин на отбелязване на климатичната стачка в България, чрез разглеждане на последния климатичен доклад. Поради здравословни причини трябваше да отложим, но днес сме готови да ви представим най-интересното, което се съдържа в доклада. Най-общо ще разгледаме последствията от климатичните промени в живия свят, както в Европа, така и Азия и Африка. Какво се случва в полярните, но и в тропичните региони. Си говорим, имаме ли нужда от адаптация, каква е ролята на адаптационната политика, замества ли тя смекчаването и мерките за намаляване на емисиите. Разбира се, ще засегнем и неформалния повод за вебинара, защо последната глобална стачка беше посветена на глобалния юг, на по-слабо развитите държави. Те по-уязвими ли са и от природна, социална и икономическа гледна точка. Сега ще ви представя днешните ни лектори. Започвам с Николай Петков, който има магистърска степен по метеорология от Софийския университет. Участвал е в конференцията за климата на ООН. Също така е отразявал случващото се там. Той е активист на Петъци за бъдеще, а също така и координира младежки и образователни проекти в Екологично сдружение за земята. Другият ни лектор днес е Мартина Карагьозова, която е журналист по образование, също така активист в Петъци за бъдеще България, която следи отблизо темите за климата и за екосоциалната справедливост. Днешният вебинар се излъчва в Facebook страницата на За земята. Сред стриминга ще бъде споделен на страницата на Петъци за бъдеще, като и на двете места може да задавате своите въпроси. Колегата ми Симеон споделя презентацията и ще сменя слайдовете. Да, вече виждате първия слайд. Аз сега давам думата на Ники, който ще започне с свободните слайдове. Благодаря, Ради. Ами да, всъщност днес ще разкажем именно за втора част на 6-ти оценъчен доклад на IPCC, Международната правителствената експертна група към ООН по климатичните промени. Така, следващия слайд, моля. Така, всъщност този 6-ти оценъчен доклад ще се състои от общо 4 доклада, като вече и трите са излезли. Първия беше още август миналата година на тема климатичните промени, както каза Ради, тяхната физическа същност. Настоящия доклад, който разгледа в презентацията, излезе края на февруари. Той разглежда последствията и възможностите за адаптация, докато преди два дена излезе трети доклад, който разглежда възможностите за смекчаване. Като по-късно тази година трябва да излезе и синтезиран доклад, който трябва да обобщи всички три доклада. Като всъщност Междуправителствения панел по климатичните промени на всеки няколко години издава доклади, които имат за цел да обобщят основните научни познания във връзка с климатичните промени и техните различни аспекти. Като последният цикъл, докладите от петия цикъл бяха излезли през 2013 и 2014 година.
но тогава вече са се натрупали много нови познания и са се затвърдили множество изводи от доклада. И така да преминем към следващия слайд за смекчаване или адаптация. Всъщност този въпрос е доста ключов, защото все повече се говори, добре, можем, вече доста от климатичните промени са неизбежни, колкото и да ги смекчаваме, да ги предотвратяваме. И вече има дори в момента доста последствия, които наблюдаваме, особено за страните от глобалния юг. Като такива призиви се чуват все по-ясно през последните години. И въпреки това, все още мерките, други хора пък се опасяват, че мерките за адаптация отклоняват вниманието и финансите от много по-важните теми за мерки за смекчаване на климатичните промени. И в крайна сметка в този доклад, тази презентация ще опитаме да подчертаем, да си отговори на въпросите, кое е по-важно, адаптацията или смекчаването, като разбира се, тук ще наблегнем повече на самата адаптация, тъй като за нея сякаш не се говори чак толкова много, отколкото мерките за смекчаване. Така, следващия слайд, моля. Така, адаптация, какво е това нещо? В човешките системи това означава процес на приспособяване към настоящи или очаквани промени в бъдещи промени в климата и последствията от тях, с цел да се смекчат вредите или да се използват евентуални благоприятни възможности. Като такива примери са, например, домашни системи за събиране на дъждовна вода, в по-голям мащаб, изграждане на язовири или друга водна инфраструктура. Като това е за що касае хората, докато за природните системи адаптацията е процес на приспособяване към настоящите промени в климата и техните последствия, като човешкото влияние може да улести или затрудни процеса на приспособяване. Като адаптацията в природата, при животните, как би могла да и растенията, как може да изглежда, например, миграция в райони, където климатът е по-подходящ за тях, а преди сега предишната им среда е била подходяща, но вече не е. Възможно е някаква генетична еволюционна реакция и така нататък. Като ще дадем някои примери за адаптацията, някои от тях могат да бъдат, освен това като изборих, например в градовете може да се правят някакви опити за озеленяване с цел предотвратяване на ефекта на градския остров на топлина. Следващия слайд, моля. Така, за граници на адаптация в настоящия доклад също така, моля следващия слайд само. Така, благодаря. За съжаление, макар и адаптацията се счита за нужна и жизненно важна, вече се счита, че има доста потенциални граници на адаптацията. Като това са определени природни, тези природни човешки системи вече се счита, че може би достигат твърди, което означава непреодолими граници на адаптацията, т.е. процесът на адаптация вече е прекъсат поради невъзможност да продължат да се адаптират. Като се счита, че с напредването на климатичните промени, природните и човешките системи ще достигнат все повече такива граници, особено при затопляне над градус и половина. Като какви са примери за твърди граници? Например, растящото окисляване на океаните възпрепятства растежа и съществуването на кораловите рифове, като увеличаването и загубите на щети от климатични бедствия могат да изчерпат наличните финансови средства за застраховане на рисковете и с това да се достигнат твърди граници. Като екосистемите, които вече са достигнали или надхвърли твърдите граници на адаптация, като както казахме, някои топловодни коралови рифове, някои крайбрежни влажни зони, тропически гори и полярни планински екосистеми. Като именно затова за тези екосистеми е важно да се ограничи доколкото се може глобално затопляне, тъй като колкото повече се затопля, толкова повече твърди граници се достигат. Докато има и така наречени меки граници, които са такива, които биха могли все пак да бъдат преодолени с правилни политики и усилия. Така, и на следващия слайд, основен извод от това, което казах, само един назад, моля, извод едно,
Поради тези факти, адаптацията към климатичните промени сама по себе си, тя няма да ни спаси от климатичната криза и наставащият климатичен хаос. Защото тя са нужни все пак и някакви мерки по смекчаване на климатичните промени. Като един пример ще дам, засаждането на дървета и намаляване на емисиите. Да, безспорно засаждането на дървета, особено стига да е проведено по правилен начин, би могло да увеличи поглъщането на въглероден диоксид от атмосферата и да намали парниковия ефект. Но се счита, че при сценарии с по-високи сравнение с по-ниски емисии на CO2, естествените поглътители на въглерод на сушата, а и на океаните, ще станат по-малко ефективни. И т.е. делът на погълнатите от тях емисии намалява с нарастването на емисиите на общата емисия на въглероден диоксид, което означава, че залесяването не може да замени намаляването на емисии чрез политики, т.е. и чрез поведението на човечеството, най-общо казано. Следващият слайд, моля. Така, смекчаване. Какво означава смекчаване на климатичните промени? Това представлява намеса от страна на човека за намаляване на източниците на парникови газове или за увеличаване на поглътителите на парниковите газове. Като тези два подхода не са равни по действия, тъй като повечето поглътители на въглерод това са естествени, като растенията, например, и поглътителите абсорбират парниковите газове с много по-бавни темпове в сравнение с темпото, което тези газове биват генерирани от човешката дейност. Всъщност именно поради това наблюдаваме климатичните изменения през последните 100-200 години, тъй като човечеството изхвърля много повече газове, отколкото по естествен път се поглъщат от природните системи. Като пример за намаляване на източниците, това е за смекчаване, подмяна на енергията от изкопаеми горива с възобновяема енергия и намаляване на потреблението. Тоест, например, енергията от фотоволтаици сама по себе си, като тя не води до изхвърляне на въглероден диоксид, освен от самото производство на материалите за слънчевия панел. А други вариант, както казахме, намаляване на потреблението. Това станахме свидетел по време началото на пандемията на COVID-19. За съжаление, този ефект обаче беше само временен. Пример за увеличение на поглътителите, това е възстановяване на деградирали природни екосистеми, като вековни гори, мочурища, торбища и други, както и така наречените технологии за улавяне на въглерод. Обаче последните се считат за все още недоразвити и недостатъчно доказали се, особено за приложение на голям мащаб. Следващият слайд, моля. Поради всичко това се счита, че климатичните промени са криза на настоящето. Ние вече наблюдаваме затопляне на климата на Земята с 1,1 градуса от края на 19 век насам. Като екстремните явления, като следствие от климатичните промени, се наблюдават във всеки един район на планетата според IPCC. Като екстремни явления, това са екстремни метеорологични климатични явления. Примери за това са горещи вълни, необичайно интензивни валежи, наводнения и други. Както също така и засушавания. Като тук сме цитирали генералния секретар на ООН Антонио Гутереш, климатичните промени са източник на опасни, широко разпространени смущения в природните екосистеми и заедно с това влияят негативно на живота на милиарди хора по света, въпреки усилията за намаляване на рисковете. На следващия слайд и още едни песимистични факти, за съжаление. Ключовата цел от градус и половина, която е посочена именно от IPCC и Парижкото споразумение за климата като праг, при който ще има доста негативни последствия, но все пак под този праг на затопляне те ще бъдат по-лесни за управление. За съжаление, все по-малка е вероятността, дори при най-оптимистичните сценарии на доклада, на много ниски емисии на парникови газове, да бъде спазен. Тоест, дори и максимално от настоящия момент да понижим нашите емисии, има доста повече от 50% вероятност, че все пак ще бъде превишен, прекрачен този праг, дори да не е с кой знае колко.
като допълнителното затопляне над градус и половина ще доведе до необратими въздействия върху полярните, планинските и крайбрежните екосистеми. Това е свързано с топенето на ледовете и повишаването на морското равнище. Дори ако глобалното затопляне се намали в последствие, т.е. дори чрез някакви изкуствени методи да бъде намалено това затопляне на климата на планетата, т.е. да е само временно превишаване на прага, пак по-добре ще бъде за човечеството да не се случва изобщо такова прекрачване. Като тези въздействия ще доведат и до отделяне на допълнителни количества парникови газове, т.е. По-голямото затопляне благоприятства допълнително количество отделяне на парниковите газове. Така, следващият слайд, моля. Така, следващият основен извод е, че дори и най-оптимистичните сценарии за развитие на климатичните промени носят множество негативни въздействия за хората и екосистемите, които могат да бъдат намалени единствено чрез предприемане на широко разпространени и решителни мерки за адаптация. Така. И сега ще дам думата на Марти, за да ни разкаже за устойчивото развитие и други интересни изводи от този доклад. На следващия слайд. Дефинира едно ново понятие за устойчиво развитие, а именно развитие устойчиво на климата. Като един от ключовите фактори на това развитие е успешно интегриране на мерките за смекчаване и на адаптация към климатичните промени. До момента международното финансиране на мерки на адаптация е значително по-ниско от това за смекчаване. И наскоро генералният секретар на ООН призова двата вида финансиране да се изравнят, така че всеки дял да разполага с 50% от общото международно финансиране за справяне с климатичните промени. Следващия слайд. Адаптацията и смекчаването могат да се припокриват в определени случаи. И всъщност, когато мерките за адаптация са изпълнени успешно, тогава те водят много често и до намаляване на въглеродните емисии. Когато правим адаптация недобре планирана и премислена, тя може да не само да не намали емисиите, а да повлияе негативно и на други сектори или системи, с които имаме взаимовръзка. Като примери за това са опазването на местните гори, което е от полза за местното биоразнообразие, и тъй като горите се разрастват, води до намаляване на емисиите, но залесяването, което неправилно подменя древните пасища или савани с горски площи от нови дървесни видове или така наречената афорестация, може да доведе до проблеми с водната сигурност, до загуба на биоразнообразие, също така може да увеличи риска от пожари и всъщност да увеличи генерирането на парникови емисии. Следващия слайд. Добре, тук сме извадили една графика, която е свързана с въпросните въздействия, които са дефинирани в доклада. И по-интересното за нея е, че не говорим просто за въздействия от климатичните системи, които носят рискове за човечеството и природата. Говорим за допълнителни фактори, които са уязвимостта на тези системи и тяхната изложеност на риск. Може да влияеме на много други нива, освен намаляваме източниците на емисии, за да намалим рисковете. Тоест, когато предприемаме действия за намаляване на уязвимостта на хората или пък на изложеността им на риск, тогава всъщност отново намаляваме рисковете и това всъщност разкрива още много други възможности. Следващия слайд.
Като рискове, доклада дефинира потенциал за неблагоприятни последици за човешките и екологичните системи. Като по-интересното е, че дефиницията за риск може да се разминава спрямо ценностите в една, примерно, човешка система и други цели, определени от хората. Но най-основно рисковете са свързани с последици за живота, поминъка, здравето и благосъстоянието, икономическите и социалните културните активи, инвестиции, инфраструктурата, услугите, включително екосистемните услуги, изобщо благосъстоянието на екосистемите и просъществуването на видовете. Като докладът дефинира общо 130 ключови риска от климатичните промени. Следващия слайд. Сериозността и разпространението на рисковете растат експоненциално във времето с нарастващото затопляне на климата. Един пример за това е статистиката, която е дадена в доклада за изчезване на видовете, като при затопляне от 1,5 очакваме средно 9% от видовете да изчезнат, но когато затоплянето достигне 2 градуса, това са 10%, когато достигне до 3 градуса са 12% и така нататък, като ще губиме все повече видове, като при най-тежките сценарии това може да достигне до 50%. И тук също искаме да напомним, че всъщност рисковете, един от трите фактора, т.е. влиянието на климата, може да въздействаме върху тях, като намаляваме генерирането на емисии. Така, следващия слайд. Сега всъщност в следващите слайдове ще разгледаме по-отделно факторите. Сега казах за рисковете, сега ще говорим за изложеност и след това за уязвимост. Приблизително 3,3-3,6 милиарда души или 45% от населението вече живее в среда силно уязвима на изменението на климата. И също така голяма част от животинските видове са уязвими на изменението на климата. Това са цитати от доклада. Следващия слайд. Така, и тук всъщност на картата сме опитали да покажем някои зони на земното кълбо, които всъщност са по-силно изложени на климатичните, на опасни климатични въздействия от други. Като тук на картата може да видите някои региони в умерените ширини и полупустинни региони, както и в южноамериканския мусонен регион, който не е отбелязан на картата, но трябва да се вземе предвид. Се очаква най-голямо повишение на температурата в най-горещите дни, като говорим за около 1,5 до 2 пъти повече от средното ниво на затопляне. Прогнозите са, че в Арктика температурата на най-студените дни ще се повиши най-много, около 3 пъти повече от средното ниво на затопляне. И при допълнително глобално затопляне, чистотата на морските горещи вълни ще продължи и ще се увеличава, особено в Тропическия океан и в Арктика. И тук Ники може да продължи с прегледа на картите. Благодаря. Следващият слайд, моля. Сега ще покажа поредица от карти, които са доста интересни. Но този шести доклад е интересен с това, че представя регионални карти, които представят регионалната промяна на климата по света, като ще покажа няколко климатични промени, които са доста показателни за уязвимостта на различните райони по света. Първата карта, която ще представя, това е очакваната промяна в броя на дни в годината с температура над 35 градуса. Като това е за периода около средата на века, между 2040 и 2060 година, при сценарий на IPCC на затопляне с сравнително високи парникови емисии. И виждаме, че голяма част от света, особено тропичните ширини, са изложени на
съществено увеличение на този индекс, т.е. доста много по-голяма изложеност на екстремни горещини. Виждаме за по-голямата част от Африканския континент, Близкия изток, Австралия, Северна Америка, както и голяма част от Южна Америка, включително на Амазонската джунгла. Разбира се, имаме за районите на Индия, Централна Азия, както и за Южна Европа, макар и в не чак такава степен. Но виждаме, че огромна част от света, и това са тези страни, местата, където има съществено увеличение на тези стойности, това са именно страни от глобалния юг, по-бедни и уязвими. Като на следващия слайд, моля, освен горещите вълни, друго ключово предизвикателство, това ще бъде промяната на валежите в една или друга посока, било то към засушаване или в посока увеличение на екстремните валежи. Като тук все пак сме избрали, представили сме не общото количество валеж, а очакваната промяна в количеството на най-големия еднодневен валеж през годината, отново през среда на века, при сценарии на сравнително високи емисии. И виждаме, че имаме за голяма част от тропичните райони на света увеличение на този индекс. Това означава, че максимален еднодневен валеж през година, това е показателно за екстремни валежи. Колкото по-голяма е стойността, толкова по-вероятно е да е вероятността от внезапни наводнения и така нататък. На следващия слайд съпоставяме всичко това с очаквана промяна на гъстотата на населението на Земята отново през средата на века, като виждаме, че увеличението ще бъде главно в Африка и Южна и Източна Азия, което отново до голяма степен, макар и не изцяло, съответства на уязвимите области по света. И разбира се, сега ще на следващата карта имаме вече сравнение на общото количество промяна на валежа при 2 и 4 градуса на глобално затопляне. Като, разбира се, при 4 градуса това е съответства на сценария на по-високи емисии, докато 2 градуса е по-оптимистичен вариант, не чак толкова висок. И виждаме, че промените са много по-резки и изострени при 4 градуса. Като цяло виждат се райони с очаквани увеличения на валежите, но и все пак някои има райони и с цялостно засушаване на климата, включително и района на Средиземноморието. Но като цяло виждаме, че промените и в двете посоки на общото увеличение на валежите и на засушаване са по-съществени при по-голямо ниво на глобално затопляне. И следващата карта, моля. Тази карта показва средната промяна на морското равнище, очаквано през 2100-та година при сценарий на отново на сравнително големи емисии, като по-уязвими очевидно, тук засегнати са очевидно крайбрежните райони и отново все пак има някои райони където, по света, където ще бъде малко по-съществено покачването на морското равнище в сравнение с други. Като само да спомена, покачването на морското равнище е предпоставка за засилени ефекти по време на наводнения, които се случват при урагани, циклони и така нататък. И на следващия слайд най-изложени на риск са водните екосистеми, океански речни, определени сухоземни такива на изобщо на промените в климата. Това са планинските, крайбрежните и тези в полярните райони. Като полярните райони, това важи в по-голяма степен за района Арктика, т.е. в северните полярни райони, отколкото за южните. Като в населението в горепосочените райони е съответно най-изложено на риск, като голяма част от тях съвпада с регионите на глобалния юг. И така отново ще дам думата на Марти, която ще ни представи за концепцията за уязвимост.
уязвимост, това е степента, в която дадена система е податлива или неспособна да се справи с неблагоприятните последици от изменението на климата. Уязвимостта на хората и екосистемите към изменението на климата се различава значително от регион до регион и в рамките на самите региони, които определя доклада. И сега ще го видим това малко по-нагледно. Следващия слайд. Тук, например, виждаме карта с всички центрове на биоразнообразието, по-големите центрове на биоразнообразието на планетата. По принцип, те се смятат за по-уязвими, тъй като в тях се намират ендемични видове, които просто много по-лесно могат да изчезнат при резки промени в условията, в които съществуват. Тук може да погледнем, че доста от тези центрове на биоразнообразието са разположени около тропиците, където всъщност очакваме да има да бъдат най-сериозните топлинни вълни. Също така, други по-уязвими точки за биоразнообразието са всички изолирани екосистеми, като всички острови, също така планинските екосистеми. Пропуснах да отбележа, че всъщност тези центрове на биоразнообразието, доста от тях са разположени по крайбрежието, което всъщност ще бъде доста засегнато от покачването на морското равнище, за жалост. И на последно място, уязвимостта на екосистемите се движи от тяхната деградация, която често е свързана с човешка намеса. Следващия слайд. На следващия слайд пък виждаме илюстрирана уязвимостта на населението, като тази карта специално е предоставена от един проект, който се казва Notre Dame Global Adaptation Initiative. Те индексират степента на уязвимост на всяка една страна на планетата, като общо взето виждаме, че глобалният юг е доста по-уязвим на ефектите от климатичните промени. Причината за неговата уязвимост е, нали, от една страна неговото географско разположение. От друга страна, неговата силна зависимост от екосистемните услуги, като земеделие, риболов, животновътство. Също така, лошо развитата градска инфраструктура, не на последно място, липсата на институционален и технически капацитет, както и на финансови ресурси за адаптиране към промените в климата. И също така, докладът сочи за недостиг на научна информация, която е фокусирана върху въздействието на климатичните промени върху глобалният юг. И последният интересен факт е, че всъщност глобалният юг ще се сблъска по-рано с най-тежките последици от климатичните промени, отколкото глобалният север. И всъщност това ще възпрепятства още от сега усилията му да започне да се адаптира към климатичните промени. Така, следващия слайд. Както казах, може да променяме до каква степен хората или екосистемите са уязвими на рисковете от климатичните промени или до каква степен са изложени, като влияеме на други глобални тенденции. Сред тези тенденции са неустойчивото потребление на природни ресурси, деградацията на земята и екосистемите, урбанизацията и демографските промени, както и икономическите, здравните и политически кризи. И тук съм подбрала един, според мен, е доста показателен пример за първата точка на устойчиво потребление на ресурси, и той е свързан с Амазонската дъждовна гора. Тя е най-голямата дъждовна гора на планетата и съществува от поне 55 милиона години.
като е преживял многократни ледникови периоди и затопляния. За жалост, от 1988 година насам гората е загубила повече от 450 000 квадратни километра от площта си, което само по себе си е по-голямо от площта на щат Калифорния. И тази площ е загубена предимно в бразилската дъждовна гора. Причината за загубите е целенасочено опожаряване и сичане с цел развиване на селско-стопански дейности на нейната територия. В резултат на това и под въздействие на климатичните промени в последните години, най-вече горещини, засушаване и екстремни бури, около 3/4 от гората е загубила вече устойчивостта си или способността си да възвръща биомасата си след смущения. Освен това, един от най-големите поглътители на въглерод, т.е. от един от най-големите поглътители на въглерод, тя вече се е превърнала в източник на емисии. И по-обезпокоителното е, че според учените гората наближава повратна точка, в която може да доведе, да я доведе до тотално изчезване, като с нея ще изчезнат множество животински видове, припитания и културата на корените населения, както и ще се намалят значително шансовете за мащабна адаптация, базирана на горите. Следващия слайд. Да, в нещата, които казах преди малко, засегнах до някъде зависимостта на човешките екосистеми от природните. На някои места тя е по-силна, на други места от планетата тя е по-слаба. Но преглеждайки доклада, ни направи впечатление друг вид зависимост, която е междурегионална или трансгранична, което означава, че рисковете на едно място могат да се предават през граница на други региони или държави. Това естествено се осъществява заради глобалната свързаност на нашия свят, най-вече чрез глобалните вериги за доставки на стоки и услуги, потоците и пазарите на природни ресурси, както и свързаността на екосистемите. Като доклада се казва, че все по-големи трансгранични рискове във водния, енергийния и хранителен сектор трябва да се очакват. Като примери мога да дам колко много стоки от Африка се внасят, нали, в страни от глобалния север и съответно екстремните суши и горещини ще намалят производството на тези стоки значително. И естествено сериозен риск има за транспортните мрежи на енергия и наличието на енергия, тъй като различните централи могат да бъдат възпрепятствани от екстремни климатични явления и вече по веригата на пренос също може да има определени смущения. И по-хубавото е, че положителните ефекти от адаптацията също могат да се пренасят през граница. Тоест, ако постигнем успешна адаптация на едно място, тя ще може да се мултиплицира на много други места, което би трябвало да насочи вниманието на там, че просто трябва да помогнем на най-уязвимите места по света да ускорят своята адаптация, за да може всички да напредваме в справянето с климатичната криза. И сега Ники ще така представи малко по-подробно основните рискове за дефинирани в доклада. Да, така. В доклада на IPCC са групирани общо 8 генерални риска, които обединяват повече от 130 ключови риска за различни неща, фактори, свързани с околната среда и обществата. Като тези 8 генерални риска са рискове за крайбрежните социално-екологични системи,
рискове за сухоземните и океанските системи, рискове за инфраструктурата, за жизнения стандарт, за човешкото здраве, рискове за продоволствената сигурност, както и рискове за водната сигурност и рискове за мира и мобилността. Като накратко започвам с рисковете, с които са свързани с крайбрежните социално-екологични системи. Като комбинацията от силно затопляне, продължаващо развитие на крайбрежието и ниски нива на адаптация ще постави под въпрос обитаемостта на много ниско разположените крайбрежни общности, както в развиващите се, така и в развитите страни през този век. Като сериозните рискове за ниско разположените крайбрежия включват необратима дългосрочна загуба на земя, критични екосистемни услуги, загуба на поминък, благосъстояние или културна връзка, във връзка с нарастващите комбинирани фактори. Като в някои случаи климатичните рискове вече се смятат за сериозни, а в други дори по-слабо затопляне ще доведе до сериозни рискове за обитаемостта на тези райони. Като на следващия слайд са представени фигурите интересни диаграми на следващия слайд, моля само. Тук са показани в правоъгълниците представа за риска при различно ниво на затопляне. Вляво на скалата е дадено показано, че възможно глобално затопляне от 0 до 4 градуса по Целзий. Като цвета, нали, при бяло означава липса или минимален риск, а лилаво риска е максимален. И общо взето, колкото повече е запълнено даден правоъгълник с лилаво, толкова повече или червено, толкова по-голям риска за даден сектор. Например, в ляво са обобщени ефекти и рискове за сухоземни и сладководни екосистеми, като по-съществен риск е за загуба на биоразнообразието. И също така съвително голям риск има за смъртност на дърветата и за загуба на въглерод. Там може би, каже, там не е чак толкова голям. Дясно са показани рисковете за океанските екосистеми. Виждаме, изключително голям рискът е за топловодните корали. Там дори само разлика между градус и половина и два би означавало съществена разлика между почти пълно практическо изчезване и все пак оцеляване на сладководните корали. Докато за други видове и сектори рисковете не са чак толкова големи, макар и те да не са за подценяване. Като какво като цяло се наблюдава за екосистемите, имаме разширяване на тропическите видове в ареала на видовете от умерения пояс. Тоест наблюдаваме инвазивни видове, както и преместване на бореалните, т.е. това са еголисните видове в по-северни арктически региони, тъй като те трябва да се вече намират по-благоприятна за тях среда, по-на север. Тоест, тропическите видове смежат към умерените ширини, а тайгата към арктическите райони. Така, на следващия слайд е изобразен още различни аспекти на рисковете на екосистемите. В доклада са направени препратки към множество изследвания. В едно такова изследване, което е цитирано в доклада, над 12 000 вида са определени като пряко засегнати от климатичните промени. В друго изследване, приблизително 2000 от 4000 разгледани вида, т.е. половината, са изместили своя ареал към по-високи географски ширини или по-голяма надморска височина, т.е. или се изместват по-на север, ако са в северното полукълбо, или на по-голяма надморска височина, ако живеят в планините. Като, за съжаление, вече се наблюдават някои необратими загуби. Има и включително в доклада документирани случаи на първи изчезнали следствие на климатичните промени, изчезнали или почти изчезнали видове. Като тук са дадени няколко примера. Меломис рубикова е един австралийски гризач, който е обявен за изчезнал през 2016 година в Австралия. Втори пример, отново в Австралия, белият лемур в популацията в Куинсланд е почти изцяло изчезнала след настъпване на събития, свързани с горещи вълни, докато оранжевата жаба
или също така златната жаба, която е обитавала района на Коста Рика, е обявена за изчезване през 1990 година, като се счита, че събития, свързани с засушаване, са определили нейното изчезване. Като тежките неблагоприятни въздействия върху биологичното разнообразие включват значителен риск от изчезване на видовете, масова смъртност на популациите, повече от 5, това, което означава повече от 50% от видовите или колониите на даден вид са убити, екологични смущения, промени в структурата и функциите на екосистемите, увеличаване на риска за околната среда и намаляване на стоките и услугите. И на следващия слайд ще засегнем рискове за жизнения стандарт. Тоест отиваме за... Ще поговорим малко повече за ефектите при обществата и хората. Счита се, че при по-високи нива на затопляне и при минимална адаптация се очакват постоянни годишни икономически загуби, които ще се равняват или ще надхвърлят загубите по време на най-тежките исторически и икономически рецесии в света. Това е доста важен факт. Като в уязвими райони, които са главно от глобалния юг, смъртността от наводнения, засушавания и бури се счита за около 15 пъти по-голям, отколкото в риска в ниско уязвими райони. Така, като рискът е най-сериозен за държавите, в които голяма част от работната сила е заета в силно изложени на въздействието и на въздействието на околната среда сред отрасли, в които населението и икономическата дейност са съсредоточени в крайбрежните зони. Така, следващият слайд, моля. Рискове за продоволствената сигурност. Процентът на световното население, изложено на смъртоносен топлинен стрес, ще се увеличи от днешните 30% в широкия диапазон от между 48 и 78%, предполагам в зависимост от конкретния сценарий на IPCC, до края на века. Да, всъщност казваме, в зависимост от степента на затопляне и разпределение на населението на света. Като рискът е по-висок в градовете поради мултиплициране на опасностите, като например за това е ефектът на градския отоплинен остров на топлина или замърсяване на въздуха. Като във всички учреждавани в доклада региони, екстремните горещини са довели до смъртност и по-голяма заболеваемост сред хората, като тези рискове всъщност те са, ще ги спомена на следващия слайд, моля. Те са свързани рискове за човешкото здраве. Такви рискове има за там. Рисковете включват основно смъртност от горещини и заболеваемост, смъртност от векторно преносими болести и болести като малария и денга, както и болести предавани по воден път като диарийни заболявания, отново особено в развиващите се страни, особено Африка. Като се очакват сериозни рискове от гледна точка на увеличаването на броя на недохранените хора, което ще засегне десетки до стотици милиони хора в условията на висока уязвимост и силно затопляне, особено сред населението с ниски доходи в развиващите се страни. Като между 300 и 400 милиона души могат да бъдат изложени на по-ниски нива на селскостопанска продукция и свързаните с това последици за препитанието при затопляне между 1,5 градуса и 2 градуса. И ако вземем предвид чувствителността към затопляне на океаните, окисляването и загубата на кораловите рифове, се очакват сериозни рискове за хората, препитаващи се от дребномащабния риболов около 200 милиона души. Така. И на следващия слайд ще разкажа накратко за рискове за водната сигурност. Така. Приблизително 1,6 милиарда души от населението на Земята изпитват хроничен недостиг на вода в момента, който се определя като по-малко от 1000 литра възобновяеми източници на прясна вода на човек годишно. Прогнозите са, че този брой ще нарасне с приблизително между 800 до 3 милиарда души при затоплен с 2 градуса и до приблизително 4 милиарда души при затоплен с 4 градуса. Извинявайте. Като последиците включват конкуренция и конфликти за водни ресурси, щети върху поминъка и дългосрочни негативни последствия върху здравето. При глобално затопляне с 2 градуса и при ниска нива на адаптация, рискът от тези последици от недостига на вода е сравнително висок в големи части от
южните райони на САЩ и Мексико, Северна Африка и части от Близки изток, северната част на Китай, южните райони на Австралия, както и в много райони на Северо-Западна Индия и Пакистан. И последните два риска ще обобщи отново Марти. Повядай. Рисковете за мира и мобилността, като променливостта на климата и екстремните явления носят рискове за човешката мобилност, а именно недоброволна миграция и разселване в рамките на и през държавните граници или с препятстване на миграцията в ситуации на крайна наложителност. До 2050 година се очаква вътрешната миграция отново в глобалния юг. В Южна Азия, Латинска Америка и Африка да се увеличи до между 51 и 118 милиона души, като това зависи от степента на затопляне. Екстремните климатични явления се смята, че влияят върху динамиката на съвременните конфликти, особено в условия, характеризиращи се с ниско икономическо развитие, висока икономическа зависимост от чувствителни към климата дейности, също така висока или нарастваща социална маргинализация и нестабилно управление. Разрушаването на мира и невъзможността на хората да избират дали да се преместят или да останат представлява сериозно предизвикателство за човешката сигурност. Пише от доклада. Следващия слайд. Климатичните промени носят рискове за физическата инфраструктура. Основните опасности, пораждащи такива рискове, са остри екстремни явления, като циклони, наводнения, суши или пожари. Също включват щети на инфраструктурни системи за енергетика, водоснабдяване, транспорт, телекомуникации, здравеопазване и реакция при извънредни ситуации. Очакват се сериозни рискове при силно затопляне, запазване на настоящите ако се запазят настоящите тенденции на развитие на инфраструктурата, и ако се приложат минимални мерки за адаптация в сектора. В някои случаи това е валидно и за слабо затопляне на климата. Транспортната и енергийната инфраструктура в крайбрежните зони, полярните системи и по поречието на реките се очаква да бъде изправена пред особено рязко нарастване на риска. И сега ще се върна отново към темата за адаптацията, тъй като доста малко я засегнахме, т.е. не я разгледахме изцяло в началото на презентацията. Ако може следващия слайд. В доклада се казва, че съществува някакъв напредък в мерките за адаптация, но също така съществуват съществени различия между настоящите нива на адаптация и нивата необходими, за да се реагира на въздействията и да се намалят рисковете, свързани с климата. Повечето от наблюдаваните адаптации са фрагментирани, с малък мащаб, постепенни, специфични за отделните сектори, предназначени да отговорят на текущи въздействия или краткосрочни рискове, и са насочени по-скоро към планиране, отколкото към изпълнение. Като докладът също така отбелязва растящи случаи на неуспешна адаптация или maladaptation в глобален контекст. Друго нещо е, че в световен мащаб повечето средства се насочват към физическата инфраструктура, отколкото към природната и социалната, и има ограничени доказателства за инвестиции в неформалните селища, където живеят всъщност най-уязвимите градски жители. На следващия слайд отново искам да дам един пример. Неуспешната афорестация е една от най-често срещаните форми на неуспешна адаптация, която води вместо до намаляване, до повишаване на емисиите и носи със себе си множество допълнителни негативни последствия. Докладът поставя сериозните случаи на неуспешна адаптация сред основните рискове, свързани с промените в климата, което според мен е така доста
доста силно и правилно. Афорестацията означава залесяване с дървета на места, където преди не е имало гора. Това само по себе си не е задължително фактор тази адаптация да бъде неуспешна. Проблемите идват, когато афорестацията се извършва с инвазивни дървесни видове на неподходящи места и без съгласието на местното население. Такива, за съжаление, са повечето случаи в Африка, където афорестацията се извършва най-често в саваната, която сама по себе си е важна екосистема, която поглъща въглерод. Най-често се избират видовете евкалипт и акация, които изискват много вода за напояване и са податливи на пожари. Също така често горите се засаждат с цел изсичане за дървен материал, което генерира нови въглеродни емисии, но всъщност изобщо не се отчита в плановете, примерно на големите компании, корпорации, които представят своите планове за неутрализиране на емисиите, които генерират. И на следващия слайд сме опит... Извинявай, да. Би ли коментирал малко повече за самата снимка, която виждаме на предходния слайд? Да. Не се лъжа, това е примерът Афганистан. Да, и на снимката виждаме всъщност въпросните евкалиптови дървета. Тоест, не съм сигурна точно какво ще трябва да добавя, ако искаш да добави ти. Ами, да, това е един много добър пример за неподходящ избор на дървета, които да бъдат залесени. Както всички знаем, Афганистан е един от доста сухите райони, а пък случаят този избор на растение има нужда от значителни количества вода, което съответно намалява разполагаемите количества питейна вода и за местното население. Да, го спомена, че всъщност има рискове за водната сигурност, когато се подбират такива видове. Да. Ми добре, може да продължим там. Благодаря за прекъсването. Секунда, да. Тук сме опитали да дефинираме на фона на предишния пример как би изглеждала успешната адаптация. И тя трябва да отговаря на, да кажем, на следните изисквания, може би има и още. Тя трябва да е планирана така, че да се пресметнати ползите и недостатъците за различните сектори. Също така трябва да има анализ на трансграничните рискове и защо как такъв проект би могъл да се развие в времето. Трябва задължително да отговаря на местните особености, например, нали, това, което спомена Ради за евкалиптовите дървета, че не са подходящи за такъв тип, за такива региони, където има недостиг на вода и също така има пожари често в тях, пък тези дървета са доста лесно запалими, такива особености. Адаптацията трябва задължително да се случва с съгласието и участите. Извинявам се, това е кучето ми, дига малко шум. Трябва да се случва с съгласието и участието на местните общности, тъй като много често земята на местното население бива иземана без тяхно съгласие. Освен това, когато местните общности са ангажирани, те могат да дадат много ценни знания за това какъв вид, примерно, трябва да расте на това място и други специфики, които един проект, който е така планиран на съвсем друго място, няма как да разполага с тази информация. Следващото изискване е да претегля потенциалните негативни ефекти, което до някъде го споменах по-горе. Трябва да се взима времето, което е нужно да се изпълни тази адаптация, т.е. ако
се очаква, че ще отнеме супер много време, може би няма да е толкова ефективна. И освен това, често има неизвестности покрай климатичните рискове, така че те винаги трябва да се взимат в предвид. Тъй като адаптацията е дългосрочен процес, а пък климатичните промени са не на 100% предвидими, се смята, че трябва да се планират гъвкави мерки. И последното е, че мерките за адаптация изискват финансови средства. На следващия слайд също още заключение от доклада за адаптацията. Наблюдаваната адаптация е неравномерно разпределена в регионите по света, като пропуските се дължат отчасти на задълбочаващите се различия между очакваните разходи за адаптация и документираното финансиране разпределено за адаптация. Като годишните финансови потоци, насочени към адаптация в Африка са с милиарди щатски долари, по-малко от най-низките оценки на разходите за адаптация към изменението на климата в близко бъдеще. Така че нашия призив е да се инвестират повече средства и да се вложат повече усилия в адаптация, без да се забравят мерките за смекчаване. И до тук мисля, че ще спрем, като имам още няколко слайда, но може да ги ползваме, ако има въпроси. Много ви благодаря за детайлната презентация. Да, също ще поканя отново публиката ни да задава своите въпроси в Facebook страницата, където са стриминг записите. Вече имаме няколко въпроса, но докато чакаме още няколко. Да, аз бих искала да започна с няколко допълнителни думи за някои от основните рискове, за които чухме днес. Ключовите рискове, които са разгледани в доклада на IPCC, са близо 130. От тях 8 бяха така с по-голяма тежест, като един от тези рискове е риска за човешкото здраве, който засегнахме накратко, но ако мога да допълня още няколко момента. Вече за всички е ясно, че промените в климата се отразяват неблагоприятно както на физическото, така и на психическото здраве на хората в световен мащаб. Например, все по-повишаващото се излагане на неща като дим от горски пожари, продължаващото изгаряне на изкопаеми горива, било то в тецове или в къщи, в печка или парно. Се отделят значителни емисии, включително на атмосферен прах и различни други видове аероалергени, които пък от своя страна се свързват с сърдечно-съдови и респираторни заболявания, където най-уязвими са децата и възрастните хора. Също така, гледайки малко по-мащабно, се очаква все повече здравни услуги по-често да бъдат нарушавани от различни екстремни събития, включително наводнения, бури и така нататък. Още към днешна дата, близо половината от населението в световен мащаб е изложено на значителни рискове. Ники също така говореше за риска за жизнения стандарт. Тук бих искала да го попитам от другата страна, има ли благоприятни възможности или положителни икономически ефекти от промените в климата? Така да кажа. Може ли да дадеш такъв пример? Да, ще дам. Наистина адаптацията включва и възползване от евентуални благоприятни въздействия. Такива би имало в доклада на IPCC посочен за района Северна Европа, където може да има очаквано увеличение на земеделската продукция.
от жито и други подобни. За съжаление обаче това увеличение няма да компенсира изцяло очакваните пък загуби в централна и централните и южните райони на континента. Но все пак имаме някои положителни въздействия. Да, наистина. Най-вече такива се очакват в някои области, гледна точка на подобряване на селскостопанската продукция и също в сектора на туризма. Друго нещо, което засегнахме, е залесяването. Това наистина е първото решение, което идва на ум на хората, когато се говори за справяне с екологични проблеми, включително и адресиране на климатичните промени. Но пък от днешната презентация видяхме, че залесяването само по себе си не е достатъчно решение за намаляване на емисиите. Даже виждаме и обратното. В примера на Амазонската гора, части от нея вече са започнали самите те да отделят емисии. Как ще коментирате този все още частен случай, но какви са решенията за да се спре този процес, така че да не стане необратим? Да, Мартин? Аз само ще си позволя първо да добавя нещо. Рай, ти каза, че сме представили 8 от 130 риска, но всъщност това, което представихме ние, са така наречените clusters of key risks. Всъщност тези 8 риска обединяват тези 130 в обединени по смисъл групи. Иначе, моят отговор на въпросът ти, свързан с Амазонската дъждовна гора, стъпва отново на началото на презентацията, където опитахме да покажем, че може да намаляваме рисковете на много нива, т.е. да действаме на много нива, за да намалим рисковете. Нали, в случая, от една страна, трябва да намалим деградацията на гората, която идва от неблагоприятни фактори, които идват от човешката дейност и политическата ситуация в страната. На друго ниво трябва да работим, за да възстановим тази гора, т.е. Да я опазим и изобщо да ползваме наистина експертизата на хората, които работят в сферата на conservation, за да я възстановяваме по естествени пътища, а не да я заменяме по изкуствени начини. И на трето ниво трябва да намаляваме рисковете от климатични явления, като намаляваме генерирането на емисии, т.е. нали, може да работим на много нива. Като тук вече, ако трябва да започна да гледам в още по-голям детайл, трябва да се вземе предвид, че гората се изсича за препитание и за финансова облага в много случаи, така че от една страна може да подобрим, да търсим решения с социални политики, които дават някаква финансова сигурност на по-бедните, също така да променим ценностите си, така че основната ценност да не са финансовите облаги, а всъщност да е природата и благосостоянието ѝ и така нататък. Тоест, начините да спрем това нещо са многобройни. Благодаря ти, Марти. Да, определено ще имаме микс от решения, както каза,
като за мен също активна роля в опазването на гората имат и трябва да имат още по-активна роля местните корни и населения, които живеят в гората. Реално те са я опазвали в продължение на стотици години и като цяло начинът им на живот е такъв, че да получават от нея толкова, колкото е необходимо за своето препитание и изхранване, а не в търсене на големите печалби, както другите сектори. Затова и определено в тази посока виждам нужда да им се дадат от националните правителства повече права, така че те реално да могат да полагат грижи за гората. Добре. Абсолютно съм съгласна с теб. Да, това беше нужно да се отбележи. И да, всъщност, извинявай, само да допълня, в доклада това се подчертава на много места. Т.е. в доклада на много места се казва, че няма как да правим адаптация без да включим местното население, защото то е ключово, както и в доклада се говори на много места за справедливост или климатична справедливост, социална справедливост и така нататък, което много ме радва. Да, благодаря ти за допълненията. Да зададем някои от въпросите от Фейсбук. В началото, когато се говореше за риска от намаляване на питейната вода, има въпрос доколко този риск и повишаване липсата на вода важи и за България. Какво бихте коментирали накратко? Може би Ники? Да, това като бих казал, района на Южна Европа, за съжаление, един от районите, в който е застрашен от загуба на вода и засушаване. Все пак да спомена, че тук специално в този доклад има една особеност, те Южна Европа не я включват към... България не е включена в Южна Европа, поне в смисъла на класификацията на IPCC, втория този доклад на втора работна група, но все пак, макар и за района на България, който е включен в друг район на Европа, има някакъв риск от недостиг на вода, макар и да не е толкова висок, колкото определен за страните от Средиземноморието за Южна Европа. Тоест, очаквам, има известен риск, умерен. Но включително от нас зависи как ще адресираме този риск. Определено, да. Като е важно да не следваме лошите примери, както от Афганистан в посока неправилна адаптация. Друг такъв пример, който е свързан с водната сигурност, е, например, че при използването на торове и пестициди, нали, като начин за адаптиране към по-низките добиви от земеделските култури, което отчасти също е причинено от климатичните промени, но пък това на свой ред може да доведе до влошаване качеството на почвите, на хумусната покривка, но също така и значително влошаване на качеството на водата. И добре, да задам и следващия въпрос. Може ли да дадете пример за животински вид, който е променил местообитанието си заради глобалното затопляне? За съжаление, не съм обърнал внимание точно какво пише в доклада, но вероятно има информация в главата за биоразнообразието. Да, може да потърсим информация и да я споделим допълнително. Добре, аз накрая така да задам един по-обобщаващ въпрос. Как бихте коментирали накратко кое ни прави по-уязвими? Например, от гледна точка риска опустиняване.
но и по генерален план. Извинявам се, Ради, какво каза? Кои фактори ни правят по-уязвими към климатичните рискове? Например, ако вземам риска от опустиняване, за който се говори, че се увеличава все повече за различните региони, включително за нашите географски ширини. Това са при всеки случай, доколко се... Кой ни прави по-уязвими, доколко се адаптираме. Да, има мерки и колко мерки по смекчаване приемаме първоначално. Но по-нататък наистина ключови са какви са мерките за приспособяване. И разбира се, трябва да се отчитат за всеки един район местните особености, тъй като те са ключови за самия регион. Не може само глобално да говорим. Мартине, те чуваме добре. Чува ли се? Сега да. Ще си спра камерата. За опустиняването главно, четах в Африка, че нали, хората се опитват да се справят с някакви стандартни мерки за напоителни системи, събиране на вода и така нататък. Тоест, търсят решения, но всъщност, бидейки много бедни, това представлява голяма трудност за тях да намерят дори тези не толкова големи финансови ресурси, за да направят дори тези малки мерки за адаптация. И нали, това ги прави доста зависими от финансиране, което ще дойде отвън. Да, като спомена това финансиране, което се очаква отвън, да, бих искала да споделя, че това е всъщност една от основните битки по време на климатичните преговори. Така, развитите държави искат да отделят възможно по-малко средства за развитието, за климатично благоприятното развитие на те наречения глобален юг, но както и днес чухме, е изключително важно развиващите се и по-малки и по-бедни държави да имат достатъчно средства на разположение, също така и технологии, и патенти, и ноу-хау, така че паралелно да могат да намаляват своите емисии, да се адаптират към вече настъпилите климатични промени на техните територии, но все пак и да се развиват, нещо, което развитите държави са се облагодетелствали, включително и на техен гръб, чрез използване на многобройните им ресурси в продължение на десетки години. Добре. Да направя, може би, вече заключителните ми думи. Не виждам нови въпроси. Да, бих искала да кажа отново, че този доклад на Междуправителствения панел по изменението на климата на ООН ни дава тъй наречения reality check или проверка на реалността, къде сме и къде може да отидем. Задава ни ориентацията. Също така ни дава и надежда, че един свят с щогод е нормален климат, подобен на сегашния, е възможен и в бъдеще. И все още е възможно да бъде постигнат. Показва ни част от решенията за адаптация, макар и вече да имаме намален шанс, не повече от 50% е шанса ни да останем в границите на покачване на температурата от градус и половина. Но пък
всяка десета покачване на температурата носи със себе си все повече негативни последствия, както за хората, така и екосистемите. Затова е изключително важно да се положат максимални усилия за минимизиране на рисковете. А това става чрез намаляване на емисиите и паралелно адаптиране. Въздействията и рисковете от климатичните промени стават все по-сложни, все по-трудни за управление. Все по-често говорим за непоправими загуби и щети. Губим екосистеми, които не се възстановяват, а се губят безвъзвратно. За някои от тях става и ще става твърде късно. Затова и не може да се разчита, особено в по-мащабен план, на рисковани и недоказани технологични решения. Лекторите също така днес ни дадоха и множество примери, как и самата адаптация има лимити и не е ултимативното решение. Да, като цяло сме изправени пред трудна ситуация, трудна реалност, но действията все още са възможни, затова и трябва да ги предприемем още днес. И тук в края да споделя и част от добрите новини, като това, че вече е приет българския план за възстановяване и устойчивост. Днес председателят на Европейската комисия заяви в София, че българският план е най-зеленият от всички 23 одобрени планове до момента, като в него почти 42% от наличните средства са заделени за зелени проекти. Предстои ни да се запознаем с финалната версия, но като цяло мога да кажа, че плана и проектите в него бяха значително подобрени в сравнение с предходните версии. Дори само един пример да спомена. Това е изключването на планираните нови газови мощности, те наречената парогазова централа в Маришкия басейн, както и газопроводи, водещи до нея. Очаквайте много скоро пълнения анализ на ключовите реформи и проекти в плана. А също така очаквайте и подробен преглед, подобен на днешния, на излезлият по-нов доклад на IPCC, който разглежда възможностите за смекчаване на негативните последствия от климатичните промени. Много благодаря ви за вниманието и до нови срещи!